33-годишната жена оспорила по съдебен път две сметки за ток от 2015 година. По едната трябвало да се платят 1022 лева, по другата 1173, като сумите били начислени за потребление на електроенергия в периода от 2 септември до 31 октомври. Събраните по делото доказателства сочат, че токът на жената в този период бил отчитан с електромер, монтиран през 2014 година. И за първи път проверен за точност на 12 ноември 2015, като проверката била направена по искане на клиентката. На място било установено, че уредът отчита електроенергия и при положение, в което такава не се подава. Метрологична експертиза констатирала, че средството за измерване е манипулирано. Бил добавен чущ елемент в шунтовата верига, което водело до отклонение в отчитането с плюс 30%. Магистратите смятат, че е трябвало да се извърши преизчисляване на сметките за ток на Добричлийката. В случая обаче корекция не е извършена. Решението на окръжен съд Добрич не подлежи на обжалване. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурността.